Аз съм Елена Петрова и обичам моята кожа. Кожата ми е суха и чувствителна. Именно заради това смятам, че има нужда от специално внимание, от хидратация и грижа. Една от най-основните грижи е избора на подходящите продукти. Затова и моят избор на Annual Rejuvenate мисля, че е най-добрият за моята кожа. Може би първият път, в който усетих дискомфорт, е веднага след раждането на моите дечица. Държа да използвам целия режим на Annual Rejuvenate, защото всеки един от продуктите има специфично свойство, което защитава и поддържа кожата. В добрия ден кожата ми е блестяща, сияйна, излъчва енергия и това е благодарение на серията Annual Rejuvenate, защото тя хидратира, поддържа, възстановява и те кара да се чувстваш истински желана и красива жена. Серията Annual Rejuvenate се е погрижила и за възраст 30-30+, на нашата кожа, тогава когато се появяват първите белези на стареенето, неравномерния тен, финните линийки и бръчици по цялото лице, а също така и разширените пори. Дневният крем Annual Rejuvenate съдържа SPF 25, който определя защитата спрямо UV лъчите, както и защитата спрямо UV лъчите. Това подпомага да не съществува фотостарение. Аз съм Жени Калканджиева. Обичам своята кожа и се грижа за нея. Моята кожа е, бих казала, смесена. През зимата е изключително суха, пък през лятото получавам пигментни петна. Първият път, когато усетих дискомфорт с кожата си, беше едно двумесечно пребиваване в Тайван. Работех като модел и, разбира се, снимах много каталози всеки ден. В рамките на 2 месеца, абсолютно всеки божи ден са ми сменяли грима между 5 и 6 пъти. И както използвам Annual Reversalist, първо моите приятелки казаха: Жени, напоследък много си светнала, много си свежа, кожата ти изглежда много добре. Същевременно изключително много ми намаляха пигментните петна. Разбира се, аз самата се чувствам така, със самочувствие, чувствам се по-красива, по-свежа, чувствам кожата си малко по-изпъната. Сутрин, когато се събудя, я виждам като че ли по-светла, по-бяла, по-гладка, по-нежна, по-мека. Даже има дни, особено когато и вече с козметиката и се наспал добре, тя е направо сутрин като кадифе. Серията Annual Reversalist е изключително подходяща за жени, чиято възраст на кожата е 35 години. Изключително иновативна технология в тази серия е използването на активинола, който подпомага синтеза на колаген и еластин. Тъй като жените в тази възраст имат един изключително динамичен начин на живот, първите белези на стареене се появяват с по-дълбоки бръчки, с пигментации, с неравномерен тон на кожата и стегнатостта на кожата съответно също е променена. Аз съм Камелия Воче и много обичам моята кожа. Моята кожа е толкова суха, но откакто открих Annual Ultimate, наистина се чувствам природена. Подмладена с 10 години. Околните просто занемяват и ме питат непрекъснато какво употребявам. С пълният режим, с дневния и нощен крем, аз се чувствам превъзходно. Annual Ultimate е незаменима. Мисля, че е продукта най-подходящ за моята възраст. Сериите Annual са клинично тествани, което е изключително важно. Серията Annual Ultimate е изключително подходяща за жени на възраст 45 години и на тази възраст. Благодарение на иновативната технология, съдържаща просиртуин, се подпомага синтеза на белтъка сиртуин, който изглажда бръчките и освежава тена. Тази серия ни предлага както дневен и нощен крем, така и елексир и емулсия.